Студиото на Делници. При мен вече е господин Найден Зеленогорски. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Радвам се да ви видя. Аз също, благодаря. Председател на Гражданското сдружение ДЕН. Господин Зеленогорски, днес е един особен ден специално за София. Новият кмет, господин Терзиев, положи клетва и произнесе първата си кратка реч. Но общинските съветници, както разбрах, на много места в страната това не се е случило, не успяха да изберат председател на Столичния общински съвет. Според вас, на какво се дължи това? Защото това не е само в София. Ще говорим после и за Плевен. Първо искам да кажа, че нашето гражданско сдружение беше наблюдател в тези избори. Ние наблюдавахме изборите в много места в България. Но така или иначе ние участвахме с експерти при разработването на програмата на господин Терзиев. И бих казал, че това е добър ден за София. Ще има промяна, нужна е промяна и наистина София трябва да тръгне по друг път, по нов път, който да вдигне нивото и качеството на живот в града. Що се отнася конкретно до изборите, има голям проблем политическата система. Всички, които се занимават с политика, защото сривът на избирателната активност до около 35% е 6, мисля, огромно. Да, 36, но то е средно за страната. Има места в страната, където е под 33%. Всъщност това е голям проблем, защото това е едно голямо предупреждение към демокрацията като такава и към политическата система като такава. Хората вече не вярват, че има честни избори. Всичко, което се случи с машинните избори и с отмяната на машинното гласуване в първия тур, намали още повече, така да се каже, вярата на избирателите, че нещата са чисти. Ако в един избирателен процес нямаш обективност, тогава хората губят изобщо интерес да участват в изборите. Вероятно и политическата криза, 5 избори за 2 години, пандемията, войните, всичко това дава своя дан в цялата тази неприятна ситуация, но така или иначе политиците трябва да намерят начин да санират, ако мога да използвам този израз, вярата в демокрацията и в изборите на хората, защото не може кметове да бъдат избирани с 15, 16, 17% от избирателите. Да, но виждате, че в България е възможно. Да, в България е възможно и всъщност има много тежки нарушения. Ние като наблюдател на изборите видяхме значителни нарушения в много места. Специално в Плевен, където ГЕРБ си върна града. Първо, за съжаление, Продължаваме промяната, Демократична България не подкрепиха господин Спартански срещу ГЕРБ. Подкрепи ни единствено Демократи за силна България. Същото се случи и в Добрич, и в десетки други средни и малки общини, което пък даде шанс на ГЕРБ да спечели, сега да излезе, да покаже картата на България и да каже, ето вижте къде имаме кметове. Но все пак пробива в София, пробива в Варна, в други градове е добро, бих казал, знамение за България. Проблемът обаче е, че в общинските съвети има много политически партии, в Плевен са 12 или 13, голяма раздробеност и там, и тук в София не се избра председател на Общинския съвет и има една сериозна опасност да зациклят общинските съвети. Добре, има и още нещо. Например, всички говорят, че трябва да има консенсус, да се приемат по-бързо решенията. Но както виждате, още от първия ден, поне тук в София, разбрах, че и в Плевен се е случило същото нещо, не можаха да изберат председател на Столичния общински съвет. И това, според вас, предпоставка ли е за дълги спорове и разправи за най-важния пост в общината? На практика, ако няма председател на Общинския съвет, той е като в българския парламент. Когато няма председател на българския парламент, той не може да функционира ефективно. Минахме през такъв етап.
Същото се случва сега в Софийска община и не само, защото в 248 жалби има подадени срещу първия тур на изборите и срещу втория. Допускам, че на много места отново ще се броят преференции, ще се броят бюлетини. Възможно е да се стигне и до касиране на избори на някои места. Все пак ЦИК с това свое решение за отмяна на машинното гласуване, което очевидно е според нашите юристи и противоконституционно, и противозаконно, даде, бих казал, козове в ръцете на много политически сили да обжалват резултатите и да искат това касиране. Да има в България 555 хиляди невалидни бюлетини, това е твърде много. Всъщност те са на практика втора или трета политическа сила, тези, на които не са им признати гласовете. На мен ми направи много силно впечатление как представителите днес на политическа партия ГЕРБ заявиха, че те няма да подкрепят и да влизат в залата нито на първото гласуване, нито на второто, нито на следващите. Това ли е голямата отговорност пред жителите на столичния град? Добавям и Плевен, защото и там е аналогична ситуацията. Нека да кажа на нашите зрители, че вие бяхте кмет на град Плевен. Да, 12 години. 3 мандата. 3 мандата. Всъщност всички колеги, те са мои колеги, защото всеки, който е бил кмет, е кмет до живот, както и президент. Всички настоящи колеги трябва да осъзнаят, че трябва да наложат такъв режим на работа, при който изборите, от миналите избори да се забравят бързо. Общинските съветници и общинските групи трябва да работят за всички граждани на София и на всички градове, а не само за своите политически цели. В този смисъл ГЕРБ очевидно не може да преглътне това, че загуби изборите в София. Те не са дори втори, те са трети. И според мен сега ще се опитват да се договарят, за да вземат председател на Общински съвет или позиции на водещи комисии, или да участват в упражняването на властта. Аз дълбоко се съмнявам, че това е възможно, защото след толкова дълги години управление на София от една политическа сила, съвсем логично и нормално е те да са в опозиция и да извървят дългия път към евентуално ново завръщане след много години, ако това изобщо се случи. Така че по-добре е да се наложи някакъв по-реалистичен стил на взаимодействие. Логично и нормално е първата политическа сила да има председател на Общинския съвет, но така или иначе тези договаряния, тия неразбори вероятно ще доведат до едно зацикляне. Надявам се да не продължи до края на годината. Така е, но аз използвам вашето присъствие в нашото студио. Още от времето, когато вие бяхте кмет, се заговори за решаването на проблема за водата в град Плевен, защото сега пак изникнаха много сериозни притеснения в тази област. Защо това не се случва и дали доктор Валентин Христов, новия кмет, ще успее да го реши този проблем, след като няколко кмета не успяха? Всъщност главният проблем е, че преди няколко десетилетия беше блокиран от Екогласност големия проект Черни 8. Язовир Черни 8 трябваше трайно да реши проблема с качествена вода и достатъчна по количество вода за цялата Ловешка и цяла Плевенска област. Очевидно е, че кметовете не строят язовири. Това е работа на държавата. Един такъв язовир вече струва вероятно около 300 милиона, а той бюджетът на община Плевен за една година е 160-170 милиона. Това трябва да бъде усилие на много кметове. По мое време аз неколкократно съм повдигал въпроса пред правителството. Господин Спартански, бившият кмет на Плевен, и бившата кметица на Ловеч от ГЕРБ също повдигаха този въпрос заедно с Донка Михайлова от Троян преди 3 години, но тогава правителството на Бойко Борисов и неговите министри не направиха нищо. Очевидно е, че в България има тежки проблеми. Те са проблеми преди всичко свързани с инфраструктурата, която държавата трябва да изгражда.
и да поддържа. За съжаление, вчера и ония ден станаха едни ужасни катастрофи между Плевен и Ловеч, около Търново. Загинаха знакови личности, които лично познавах и бих искал от тук да изразя съболезнования към близките им. Те бяха наистина прекрасни хора. И още веднъж да попитам държавата кога ще има магистрала Хемус, кога ще се решат проблемите в Северна България и по повода на пътищата, стигаме и до язовира, стигаме и до водата. Някакси Северна България е забравена и е крайно време да се положат усилия. Не е, за съжаление. Ние по времето на реформаторството... Вие помните ли колко пъти се променяме и това трасето на Хемус? Да. Ние по времето на реформаторския блок специално вкарахме и се гласува една програма за специални усилия и инвестиции в Северозападна България, където попада и Плевен, и Ловеч, и за изграждането и на магистрала Хемус, и на тунел под Шипка, тунел под Петрохан, пътя Търново-Русе. За съжаление обаче държавата гледа или в София, или на юг, а ето виждате какви ужасни неща се случват. Бих се надявал наистина това правителство, следващия бюджет да дадат шанс тези инфраструктурни проекти да се реализират, да се даде шанси на финансовата децентрализация, за която твърде дълго говорим и при вас сме говорили многократно, и парите да остават там, където се създават в общините, а не да се централизират в София и да се раздават само на послушните кметове. Така е, но вие виждате, че още в първия ден, дори и тук в столицата, започнаха разправиите и размяна така на сериозни обиди. Ние няма да работим с вас, а всички бяха казали, че ще работят за благото на София. Ами софиянци очакват точно това от тях. Аз също живея трайно вече тук и всички ние очакваме решение. И въпреки, че... Много е странно, че при положение, че 23 души са представителите на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София в Общинския съвет и не се намериха 8 човека да ги подкрепят от останалите групи. Ами това е една политическа игра, която... Ама защо трябва да бъде така, господин Ами точно тази политическа игра, а не нормално партниране в полза на гражданите на София и на другите общини, ражда това недоверие на хората към демокрацията, към политическата система като цяло и към изборите. Нека да припомня, че в България в настоящия момент само 11% от българите вярват на политическите сили. Може би и поради такива неща. Напълно възможно беше още в днешния ден и втората и третата политическа сила да признаят, че победата е в ръцете на Терзиев, на ПП, ДБ и Спаси София и да намерят някакво общо решение и да се работи за гражданите на София, защото ти работиш за всички вече. Бившият замкмет на Столичния общински съвет, председател, извинете. Председател. Да, той каза нещо, което мен силно така ме впечатли, че още от първия ден те едва ли не дърпат ръчната спирачка. Дърпат ръчната спирачка, защо и се правят на обидени? Ама няма от какво да сте обидени. Осъществили са се избори, те са спечелени от първата политическа сила. От тук насетне трябва да се правят полезни неща за София. София е локомотива на България. София дръпна доста уверено, но има още много да се направи и по отношение на инфраструктурата в кварталите и по отношение на достъпността на Витоша. Гледам отсреща Витоша. Нещо уникално е София да има Витоша и да не може да се възползва от това, защото възползването от Витоша означава здрав народ. Вие бяхте в парламента, когато се заговори за това. Колко години минаха? Никой нищо не прави. Ами да, за съжаление, като се направи една грешна стъпка с отдаването на тези въжени лифтове и на инфраструктура в Витоша и после трудно да се поправи тази стъпка. Но като цяло, наистина София може да се развива доста по-успешно. Тя е
един прекрасен град и надявам се, че колегите в Общинския съвет в София ще намерят път един към друг. Той повече трябва да бъде пътят към избирателите, защото всеки трябва да преглътне по нещо и да се научи да работи в екип. Те вече са кметът и общинските съветници на целия град, а не на политическата сила Хикс. И ако ГЕРБ си мислят да им дърпат конците на тяхната група и да създават постоянни разправи в София, едва ли това ще им донесе на тях някакви позитиви? Ами то има и нещо друго. Всички говорят, че започват борба с корупцията. Само за това говорим. И изведнъж, като че ли, на мен лично ми се струва, че те превръщат тази борба в държавна политика по някакъв начин. Имаме тежки проблеми и по отношение на борба с корупцията, и по отношение на съдебната реформа, и по отношение на конституционни промени. За жалост и този път конституционните промени ще бъдат, ако изобщо се осъществят, само по отношение на съдебната реформа, а не по отношение на силна местна власт, на въвеждане на второ ниво на местно самоуправление с избираеми областни управители и губернатори, така както е в целия свят. Всъщност в България има свръхсъсредоточаване на власт и пари в центъра и от тук тръгва голямата корупция. В нормалните държави има този закон. Власт възпира. Там има силна държава, силни градове, силни региони, силни провинции и няма как властта да попадне в ръцете на една малка група от хора или на една политическа сила. Там винаги има баланс и този баланс ражда просперитет. И ако настоящите политици в парламента не го разберат и при промените на Конституцията не направят така, че да има силна местна власт, силни региони, което означава да свалиш властта ниско до хората и хората там виждат всичко. Това, което не се вижда по отношение на министъра и неговия кабинет тук в София, долу се вижда. Да. И за областния управител, и за кмета, и за общинските съветници. Те всеки ден са на улицата и всеки ги следи какво правят, корумпирани ли са, не са ли, работят ли в полза на общността или не. Да, ама както вие виждате и във вашия роден град, прибираш се вечерно време, няма вода. Наскоро прочетох, че пък в Ловеч от петък, чак в неделя е имало вода. Примерно, някакви такива неща, които за 21 век би трябвало да звучат като едно далечно минало. Държавата трябва да рестартира процеса за изграждане на язовир Черни 8, да осигури нужните 300 милиона и за няколко години този язовир може да бъде построен. Иначе няма как трайно да се реши проблема с чиста и достатъчно по количество вода не само за Плевен и Ловеч, а за двете области. Там живеят около 400 хиляди души. Не може просто да зачерпнем тези две области. Нямат вода, нямат магистрала. И как да се развиват икономика, инвестиции по начина, по който са се развивали до момента. Господин Спартански положи неимоверни усилия. Все пак безработицата е 6%. Сега вкараха една голяма немска компания преди няколко години, която разкрива 2500 работни места. Но трябва да имаш инфраструктура, трябва да имаш летище, трябва да имаш важни базисни неща, за които държавата трябва да се грижи, но за съжаление държавата не се грижи. Тя си е избрала своите любими градове, инвестира в тях, стадиони, магистрали, всичко останало. В София има огромни инвестиции, хората идват от страната тук, за да намерят възможност за препитание. София се задъхва, въздухът на София е мръсен, проблемите са големи, защото няма правилна регионална политика. Смисъла на една регионална политика е да инвестираш в цялата страна така, че хората да останат там, където са се родили, където са учили и където искат да живеят, а не да се преместват на сила. Но така е, даже вие виждате, че дълго време се спори дали да има коледни надбавки за пенсионерите. Обаче, нали знаете, не знам дали сте прочели, че в Гърция 250 евро. Пенсионери, многодетни семейства, даже и чужденци, които си плащат данъците в тази страна и още много получават една парична помощ за Коледа. Очевидно е, че България... То не е помощ, това е награда, според мен, от правителството, че си плащаш данъци и всичко.
И в същото време в Гърция управлява дясна партия. Нова демокрация, дясна партия. Тоест, не е казано, че там, където има десни партии, управляващи, не трябва да има социална политика. България е на дъното на работни заплати, пенсии, социални проекти и така нататък и така нататък. И наистина трябва мощно да се инвестира в това България да догони поне отчасти едно средно ниво на доходи за Европейския съюз. Много сме изостанали, има множество проекти, има огромна подкрепа от Европейския съюз. Когато казват какво направи Европейския съюз за България, аз казвам, извиняйте, 50 милиарда бяха наляни. Ще бъдат наляни повече от още 50 милиарда. Огромна част от това, което е свършено с дарения от Европейския съюз. Субсидии. Друг е въпросът, че за съжаление една огромна част от тези пари бяха присвоени. И затова мои приятели, които идват от Мюнхен, ми казват, вие имате повече лъскави коли в София, отколкото в Мюнхен. А в същото време сте уж една от най-бедните държави. Как става всичко това? Аз искам да ви помоля все пак като човек, който е активно в политическия живот, да коментирате това, което каза преди малко господин Пеевски, който вече е и председател на парламентарната група. Той иска пълен отчет от Денков и Министерския съвет. Работата на тъмно приключи. Дали наистина е приключила? Аз вчера чух едно наистина много добро интервю на господин Денков и чест му прави, че каза истината такава каквато е. Честно казано, аз съм силно смутен от опитът на ГЕРБ и на ДПС и на въпросните персони да се опитват да диктуват дневния ред на обществото. Дневният ред на обществото е да има промяна към по-добро, изсветляване на бизнеси, решаване на тежки проблеми с корупция, съдебната система да стане максимално ефективна, защото виждате, тя е не е ефективна не само за тези по високите етажи на властта, но дори за един шофьор, който с мощния си автомобил, един млад човек вчера е убил един голям българин. Тоест, според мен, колегите от парламента трябва да направят всичко възможно, особено от Продължаваме промяната Демократична България, да вземат нещата в свои ръце и да не допускат по никакъв начин личности, които са дискредитирани с десетилетия, да се опитват да бъдат говорители на някаква промяна. Защото точно това е, което отчаива хората и ги отблъсква от политиката и което ги кара да се останат в къщи, а не да гласуват. Защото те казват, извиняйте, ами аз съм един от тях. От 90-та година януари се борим, за да се върнем пак в началото. Меко казано, твърде неприемливо е ГЕРБ и ДПС по такъв начин да се опитват брутално да присвоят опитът на България да върви напред. Да, но все пак да се надяваме, че управляващите в София и в цялата страна могат да вземат за пример думите на Терзиев. Вече сме от една страна. Страната на София. Страната на Пловдив, страната на Плевен, на Бургас, на Варна и така нататък. Надявам се и страната на България, защото ако на следващите избори гласуват 25%, а не 35% както в момента, това вече ще означава, че тази лелеяна десетилетия изграждана демокрация вече се е провалила. И тогава хората ще търсят други решения през всякакви форми, позволени от Конституцията и от законите, на граждански активности. И наистина, вместо да се играят игрички политически, цялата политическа класа в парламента в момента трябва да направи необходимото усилие, за да докаже пред хората, че има смисъл от това, което се прави, че това правителство, което очевидно е по-доброто решение в две войни. Имаше една, сега вече има още една. Ние имаме тежки проблеми.
и трябва да се намери начин да се санира и да се оздрави демокрацията и политическите процеси. Много ви благодаря, господин Зеленогорски. Благодаря ви за гостуването. Винаги сте добре дошли. Ще ви поканя в най-скоро време да продължим тези разговори, да видим като се ситуират общинските съвети, какво ще се случи. А сега вече е време за реклама.